Майка ли? Въпросът прониза плаца като остър звук и за миг затъмни слънцето. Хиляди погледи се свиха към една фигура в морето от кубинки и пагони. Елегантна жена в роклят цвят слонова кост, с чаша кафе в ръка, която изглеждаше повече като жест на утеха, отколкото като знак на принадлежност към това място. Някои в тълпата се усмихнаха с разбиращо чувство, други свиха вежди. Нещо в контраста между нейната спокойна осанка и грапавата дисциплина на обкръжението създаваше напрежение като скрит шеф. Редник Калоян Петров стоеше в първия ред, близо до командния подиум, и усещаше как цялото му тяло пулсира в един ритъм, гордостта от това, че е там, и срамът от онова, което може да се случи. Беше на 21 години. Очите му още пазеха спомените от кухнята вкъщи, от малкия легенд с майчина супа, от ръцете й, които мъчеха да изгорят пипера равномерно, от гласа й, който викаше: «Хъпни, ще пораснеш силен момче». Този глас сега трябваше да бъде само един от многото в морето, скрит зад звука на барабаните и формалния ритъм на смяната. Елена Влахова не бе дошла като офицер. Носеше роклята си, защото дойдеше като майка. Не демонстрира значки и пагони, нямаше нужда. Но онези, които познаваха сянката и зад униформата, хората от по-горните ешелони, които бяха виждали ръката й да променя стратегии и да подписва заповеди, виждаха в стойката й и нещо друго – натрупана тежестна отговорност, свикнала да държи в себе си решения, които променят съдби. Тя беше тихо уверена. Чашата й с кафе, проста и обикновена, се превръщаше в символ, човешкото, въкаменено в респектния театър на военното утро. Подполковник Георги Стоев пристигна на плаца с присъствие, което имаше за цел да наложи ред. Линията на брадичката му, стегнатите устни, постоянния мимолен мравучка в погледа, всичко в него показваше човек, който вярваше, че дисциплината се гради чрез рязкост. За него уважението винаги бе привилегия, давана под страх. Усещаше, че всеки, който отмества правилата дори с малка стъпка, подкопава машината, която трябва да върви гладко. Когато забеляза жената в слоново-бялата рокля, вътрешен сигнал за опасност се задейства. Тук, сред редовете, място нямаше за различие. На плаца имаше още лица, които придаваха човешки измерения на момента. До Калоян, зад една носна кърпа, седеше майка на друг новобранец. Възрастна жена с клепнали ръце, чието очи бяха пълно отдадени на надеждата и страх едновременно. Малко по-нататък една млада майка държеше в скута си момиченце, което тичаше с малки крачета и тупаше по земята, сякаш не разбираше защо възрастните са толкова напрегнати. В далечината един ветеран се облегна на бастун и гледаше събитието с лице, в което времето бе издълбало уважение и скрита умора. Всеки от тях носеше лична история, неразказана, но видима в сгъдината вежда, в преголямата шапка, в преглъщането пред скрижалите на строя. Калоян чуваше всеки звук като във въздух, напрегнат и тънък. Кубинки стъпваха, команди се подаваха, някой се засмя нервно. Той мислено премина през последните си срещи с майка си, преди да дойде тук. Походката й, малкото мълчание, когато докосваше шалчето му при сбогуване, пониженият тон, за да не събуди съседите в ранния час. Тези образи бяха като котва. В този момент Калоян се боеше, че те са всичко, което може да загуби. Стоев не бе човек, който допускаше шумолене в собствената си сцена. Той вярваше в чистата линия – заповед, изпълнение, контрол. Подвластен на това убеждение, той бе готов да атакува всяка нестандартност с езика на унижението. В неговите очи жената в роклята изглеждаше като провокация, не поради самата рокля, а поради ефекта й върху войниците. За Стоев, образът на майката, която е извън униформата, беше слабост. Ако слабост се разпространяваше, машината на реда може да се разколебае. Така той се подготви да възстанови реда, с думите си, с присъствието си, с онова, което вярваше, че е необходимо. Тълпата общо не подозираше, че много от очите на плаца вече гледаха не само към жената, но и към младия мъж до нея, червен от гордост, блед от страх. Калоян усещаше как се надига нещо като вътрешен буркан, струпана тъга, страх и желание да защити. В главата му премигнаха образи от детството, взиране в майчините ръце, когато го учеше как да завърже обувките, нейният длан върху челото му, когато малкият имаше температура. Във военния контекст тези образи бяха нелепи. Тук се изискваше студена професионалност, но в Калоян в този момент човешкото побеждаваше формалността. Часът на началото дойде. Командирът започна своите кратки бележки, апаратът свърши с репетицията на реда и всичко изглеждаше като всеки друг ден. Но един поглед от подполковника към майката промени посоката на въздуха. Той се приближи без да бърза, с тези стъпки, които не оставят въпрос. Публиката замълча, защото усещаше, че ще се случи нещо, което не е планирано.
Стоев заговори с глас, остър, но контролиран. Неговите думи първоначално изглеждаха като предупреждение. Това място има правила, има кодекси за поведение. Това, което правите, влияе на младите. Ако позволяваме, тези думи се смесиха с ръкопласканията и с тържествената музика. Но тонът му стана обвинителен, прецизно избирайки всеки израз, за да има максимален ефект. «Няма място за такива неща тук», каза той и посочи роклята. Калоян усети студена, ряжеща болка в стомаха. Няколко глави в публиката се обърнаха към Елена с очакване тя да се защити, да се обясни, да слезе от своята неподходяща позиция. Но тя просто стоеше. Очите й наблюдаваха мъжа, който говореше, по начин, в който човек наблюдава облак. Внимателно, без запалка. В нейната осанка имаше самоконтрол, който не търсеше сцена, а запазваше достоинство. Няколко души в тълпата прошепнаха. Тя е майка на един от редничите. Гледай сега, ще стане шоу. Рече се и за суетата. Един човек шепнеше, че е мадам, друго добавеше, че не е прилично. В тези шепоти се долавяше любопитството на обществото към това, което се различава. Именно това любопитство дава сцена на хора като Стоев. Когато останалите се колебаят, той поема ролята на цензор. Калоян усети как лицето му гори, внезапно разкриващо мускулите на срам и гняв, които се биеха вътре в него. Искаше да извика, да каже «Това е моята майка», но думите заседнаха в гърлото му като камък. Защото тук, пред целия плац, излизаше нещо различно от интимното. Ако той реагираше, щеше да се превърне в нарушител. Ако остане тих, ще рани себе си повече от това. В този момент Калоян почувства как границите между сина и войника се размиват до една финна линия. Стоев наближи още. Тонът му сякаш намели по-остър ръб. Той беше решил, че няма да позволи такова явление да остане необезпокоявано. Неговата мисъл не бе за човека пред него, а за образа, за дисциплината, за това как да бъде възстановен порядъкът. Този вид мислене често намира най-лесната жертва в тялото, в жест, в публично унижение, което да демонстрира кой държи ключа на контрола. И така се случи. Стоев направи 2 стъпки напред. Лакътят му се движеше като машина. Очите му преливаха в нещо, което можеше да бъде описано като студен съдачен гняв. Той грабна чашата в ръгата й, движение, което беше едновременно простичко и брутално своята символика, и с рязък жест изле кафето върху роклята. Тъчността чупна по плата, оставяйки тъмен петънеце, което на светлината на плаца изглеждаше като намек за грях в нещо чисто. Шумът от реакциите беше мигновен, но не еднороден. Някои задръпнаха, други замълчаха, трети сумтяха. Калоян замръзна с ръце, които не знаеха какво да направят, с мисълта за защитата, която не можа да излезе навън. Неговият свят се сви до петна на рокля и до капчица, която проследяваше своя път по тъканта. Този акт бе толкова прост, а в същото време съсипващо. Не събори човек на земята, но унижи, публично и с намерение. Елена стоеше спокойно, сякаш даде на самия свят малка пауза, за да премери тежестта на това, което стана. Тя не изкрещя, не се дръпна, не избра сценична реакция. В очите й обаче се появи железен лъч, което не бе от ярост, а от разбиране на следствията. Нейната ръка потърси чантичката до бедрото и извади малък черен телефон. Устройство, което не приличаше на обикновен мобилен. Черният му корпус поглъщаше слънчевата светлина, като абсорбираше шума на околната страна. Този предмет, тъй като Калоян го видя, беше не прост средство за комуникация, беше инструмент за отговорност. Стоев изглеждаше полусъзнателен за тежестта на жеста си. На лицето му за миг се прокрадна не просто гняз, но и нещо като самоувереност. Аз показах кой командва. Тази мисъл обаче не беше напълно безпогрешна. Неговият вътрешен монолог, кратък, но остър, му подсказа, че може би е преминал границата. Това е урок, мърмореше той на себе си. Тези неща не остават без последствия. Понякога трябва да се действа рязко, за да има по-строг ред. Но в същия миг в гърдите му се прокрадваха страхове, които винаги се крият зад авторитарността. Какво ако някой от висше стоящите види това? Какво ако този акт бъде възприят като лична грубост и непрофесионализъм? Такива мисли бяха като късо съединение между желанието да доминираш и страхът от отговор. В този хаос от реакции, един мъж от военната полиция направи няколко неуверени крачки напред, готов да задържи ситуацията. Някои войници се изправиха, други се обърнаха, сякаш търсеха инструкции. В момента, когато тялото на плаца беше в процес на преориентация, Елена не вдигна глас. Тя натисна едно копче на черния телефон. Трептение мина през въздуха.
Едно действие, въздействие, което не търсеше сцена, а резултат. Калоян видя всичко в едно движение. Чашата, петното, майката, която не крещи, телефонът, който тя държи с видим опит. Вътре в него нещо се разкъса, смесица от възторг и страх. Тук, на този плац, личното и институционалното се сблъскаха повече от всякога. Вече не беше просто за една дреха, беше за това кой има властта да определи границата между личното уважение и военния ред. Някой от публиката прошепна: тя изглежда като обикновена жена. Друг: но защо не е с униформа? Повечето обаче гледаха към малкия черен телефон като към знак, че този акт може да има последици. В очите на Стоев се появи пресечка, гняв срещу въпрос, увереност срещу несигурност. Калоян чу собственото си сърце, което напомняше барабан нарочно късметлийски в далечината. Чувството беше, че това е моментът, който ще промени не само утрото, но и начина, по който този подел ще продължи да мисли за дисциплината и човешкото. Ако искате да видите какво ще се случи от тук нататък, останете с нас, каза тихо някой от редовете, с глас, който не намери друго място, освен между шумовете на плаца. Тези думи бяха като мост между настоящето и онова, което предстои, молба към вниманието, не като призив за съд, а като покана да се види развръзката. Елена държеше телефона до ухото си, но не бързаше. Гласът й беше умерен, контролиран и съвсем неравнодушен. Тя произнесе няколко думи, кратки и ясни, които бяха като карта за действие, а не като жалба. Калоян се опита да чу, но шумът и суматохата правеха всичко трудно за възприемане. Все пак един фрагмент влезе като шепот в ухото му. Нуждае се от информация, не забавете. Това бе акт на институционална мобилизация, който не търсеше реванш, а установяване на факти. Стоев вече осъзнаваше, че не просто беше направил погрешен ход, че ефектът може да надхвърли неговото лично поле. Очите му скърцаха, устните му се сгъстиха в твърда линия. Неговата позиция, която до този момент се крепеше на авторитет, сега почувства как някаква невидима тежест го накланя. Той напрегна рамене, готов да се брани, но същевременно усещаше, че пространството му се стеснява. Времето на плаца се разтегна. Капките кафе се разтичаха по плата, превръщайки белотата в контраст. Калоян не можеше да премести нито една от тези капки с ръка. Той можеше само да ги вижда и да усеща последиците от действията им. В главата му се въртяха въпроси, които не намираха отговори. Ще ме види ли майка ми по друг начин след това? Какво означава да имаш майка, която е и командир? Къде минава линията между опазване на институцията и опазване на човешкото достоинство? Докато съзнанието на всички по плаца опъваше нишката между това, което е ясно видимо, и това, което тепърва ще излезе на бял свят, Елена задържа телефонната линия. Нейният поглед беше насочен не към лицето на Стоев, а към младата фигура на сина си. В този миг майчината топлина, която винаги живееше в нея, се събра за миг като палец върху рана, подразбирайки, но не и прикривайки, че има нещо по-голямо от едно публично унижение. Тя знаеше какво значи да се взимат решения, които да променят съдби. Сега, в ролята и на майка, и на човек с отговорности, тя трябваше да избере как да реагира, не за да докаже, а за да защити. Стоев стоеше и гледаше. Калоян стоеше и гледаше. Тълпата ехтеше от шепот. А черният телефон, в който Елена държеше надеждата за институционален отзвук, трепереше леко в ръката й. Нещо голямо се бе задействало, но неговите последствия все още бяха невидими. Времето на плаца чакаше отговор, момент на преход, който ще определи посоката на тази история. В момента, в който Елена натисна копчето, на плаца нещата не се промениха с гръм и трясък. Промяната дойде като налягане, което се навигаше бавно, но неумолимо. Някой някъде зад командния подиум говори в малък уред. Гласът мина през степените на щаба и стигна до уши, които имат власт да действат. Калоян видя как подполковник Димитров напуска подиума с крачки, които не връщат. Небрежно, но целенасочено, като човек, който ще погаси искрата преди да се превърне в огън. Там, в плащането на репетиционните команди, имаше неща, които не можеха да забавят. Полковник Димитров пристигна в пореден и с твърд поглед, който бързо обхвана сцената. Той не бе човек, който подценяваше видимите прояви. Бе обучен да вижда причините зад видимите действия. Когато погледът му намери роклята, петното и черният телефон, лицето му за първи път този ден изневери на строгата си маска. Не като изненада, а като разпознаване. За миг неговите очи промениха фокуса си от детайла към жената пред себе си. Нещо като моментна карта, в която всички парчета се събраха на едно място. Тук става нещо сериозно, каза той кратко, повече на себе си, отколкото на околните. Той бързо извади телефона си и обсъжданата реакция започна да се превръща в план. Уведомяване на началството, мобилизация на военната полиция, задържане на неподходящо поведение. В този миг от щаба дойде съобщение в формата на кратки, страшни думи. Ще трябва адекватна, незабавна намеса.
Неговото лице бе стегнато, гласът сдържан, съзнанието му вече на следващото действие. Стоев опита да извърши друга стъпка – оправдание, самоутвърждаване, нещо, което да дефлектне вниманието към голямата картина. Но вече беше късно. Няколко души около него започнаха да го избутват назад, офицери с клинчовани ramена, които не искаха разправа на плаца. Във въздуха се усети тежест като пред буря, не толкова от времето, колкото от фактите, които започваха да циркулират по коридорите на командването. Този не беше обикновен родител. Тази жена беше позната фигура, чиято тиха власт беше отдавна записана в досиета и в паметта на онези, които са работили с нея. Черният телефон в ръката на Елена потрепери леко. За нея това бе не предмет на съперничество, а инструмент за справедливост. Тя не търсеше да унижи, тя искаше да защити. На нея й беше ясно, че това е момент, когато институцията трябва да отговори сама към себе си, бързо, ясно и публично. Отговорът няма да даде само наказание за извършителя, а урок за цялото поделение. Шумът в небето настана няколко минути по-късно като отговор на нейното действие. Нисък, вибриращ звук на въртящи се перки. Хеликоптерът, който се открояваше като тежка птица, спусна облак от прах, покривайки част от плаца и изглаждайки ръбовете на сцената. От него слезе фигура, която моментално овладя вниманието. Адмирал Васил Андреев. Той не пристигаше като телевизионен образ. Той пристигаше като човек, натоварен с отговорност, със свежест в погледа, която не търсеше сензации, а точност. Когато адмиралът стъпи на земята, пространството около него се свил в подчинение. Хората в редицата, без да бъдат принудени, автоматично поеха по-компактна стойка. Полковник Димитров го посрещна и бързо прошепна. Този шепот беше като карта – име, позиция, факт. Адмиралът го чу и лицето му за миг придоби друг израз. Не такъв, който търси възбуда, а такъв, който дава решение. Той погледна към майката с роклята, към петното, към Калоян в първия ред. Тогава, с малки крачки, които отмерваха присъствие и авторитет, той се приближи. Стоев беше сам в своята гордост, когато адмиралът го погледна. Този поглед не беше рядък, той беше съден, без театър, без възклицания, просто признаване, че е премината граница. Адмиралът не крещеше, не нападаше личността, а действието. Какво се случи тук? Попита той. И този въпрос имаше в себе си нещо като скалпел. Той рязко отделяше мотива от делото. Стоев опита да използва думите си като щит. Грубия, арогантен тон се опита да смекчи случилото се, да го представи като корекция на дисциплината. Но думите му бяха плоски срещу видимия факт – кафето и петното, и реакцията в очите на хората. Адмиралът не го остави да рационализира. Той повика помощта на военната полиция, даде заповед да бъде отстранен от командване и поиска незабавен рапорт от полковник Димитров. Когато пагона се махат, не е само символичен жест. За много хора това е знак, че доверие е оттеглено. Военната полиция с хладния си професионализъм се намеси. Едни ръце хванаха ръцете на Стоев нежно, другите твърдо. Те не удържаха, те задържаха. За няколко минути той бе изведен далеч от сцената, от своето централно място на власт, като човек, чиято роля се превърна в тема на разследване. Калоян видя твърдото същество, което беше изведено. Той усети смес от облегчение и вина. Облегчение, защото несправедливостта бе прекъсната, вина, защото той не бе намерил сили да я предотврати. Майчината му фигура стоеше права, с рокля, която още носеше следите от инцидента. В очите й имаше стомана и топлина, странна комбинация, която изглеждаше като най-естественото нещо в света. След като действията бяха взети на място, адмиралът повика за микрофон. Това не бе театър, това бе момент на институционална комуникация. Той говори бавно, ясно и без драматизъм. Този инцидент няма да бъде подминат, каза той, защото дисциплината ни се гради на уважение, не на страх, не на унижение. Силата не е в принизяването на другия, а в способността да защитава достоинството на тези, които служат под теб. Тълпата стоеше като един организъм. В нея имаше сълзи, натиск, недоверие и надежда. Няколко майки въртеха ръце, ветерани кимваха, някои от младите войници прикри лицето си. Адмиралът заръча временни мерки. Стоев да бъде свален от поста, да му бъдат предадени документите за дисциплинарно производство и да бъде разпитан. Той подчерта също така, че ще бъде извършена пълна проверка на практиките в поделението, на обученията и ще бъде направена оценка на лидерството, което се прилага. Полковник Димитров влезе в картината отново, с бързи, точни крачки, носенки в себе си тежестта на администрацията. Той пое протокол, прибра бележки, даде инструкции на военната полиция. Само на няколко метра от мястото той извади тефтер и започна да диктува кратка версия на случилото се. За него това бе работа, но работа с съдба. Той знаеше, че рапортът ще говори дълго, след като хората разберат, че са свидетели на нещо, което ще бъде запомнено.
Елена, която до този момент бе статична на едно място, направи няколко крачки напред. Тя не говореше, докато адмиралът не завърши. Когато получи думата, гласът й бе тих, но носеше дълбока убеденост. Тя не се обърна към публиката с лекция, не мереше думите си с цел да постигне публична сензация. Обсегът на нейните реплики бе кратък, но остър като ръб, който срязва въздуха и оставя следа. Дисциплината, която търсим, не е механична, каза тя. Тя не се поддържа от крещение, от дръзки хватки или от публични унижения. Тя се поддържа от взаимно уважение и от способността на командирите да разбират човека зад униформата. Майките тук не са враг на реда. Те са част от средата, която формира тези млади хора. Ако забравим това, ние изграждаме армии от страхливци, а не от хора, които ще се бранят един друг, когато истинският риск ги срещне. Нейната реч не търсеше въздаяние за самата нея. Тя не поиска специално третиране. Тя говореше от позиция на отговорност. Тези думи пронизаха редиците като старателна нота, която никой не можеше да игнорира. В тях имаше нещо, което вслушаните възприеха като нова команда. Да се помисли за човешкото в човека, да се приоритизира уважението. След словата и полковник Димитров взе думата скромно, приемащ тежестта на отговорността. Той призна, че е имало пропуски в наблюдението, че културата на поделението трябва да бъде преразгледана и обеща незабавни мерки – обучения за лидери, инспекции, нови правила за взаимоотношенията с граждански лица на военни церемонии. Това бе административен тон, но съдържаше в себе си нещо много важно – намерението да се промени системата, а не само да се смени единичен акт. Стоев стоеше, докато го извеждаха, не крещеше. Неговите мисли бяха объркани, като мъгла след буря. Гняв, срам, страх. Вътрешният му монолог се въртеше около изображения от миналото. Баща, който е вярвал в стегнатата линия, уроци, които се били преподавани с железен пръст. Той си мислеше, че е направил правилното за реда, но от резултата виждаше, че понякога редът, наложен чрез унижение, се разпада като суха кора. За първи път той почувства как е да изгубиш позицията без да си имал шанс за истинско изслушване. Това беше неговата цена. В следващите часове в щаба започна истинската работа. Полковник Димитров написа рапорт, който ще бъде влязъл в архива и ще бъде четен от хора, които имат власт да взимат решения. Той се срещна с адмирала и с няколко началници, обсъдиха мерки и подготвиха процедура за дисциплинарно производство. Този административен механизъм не бе бърз, но бе ясен. Независима комисия, събиране на свидетелски показания, преглед на дисциплинарните практики и препоръки за обучение на командирите. Междувременно, на плаца, разговорите продължиха. Малки групи се образуваха. Майки, съпруги, ветерани, млади войници, всички обменяха мисли. Една от майките, която седеше до Калоян, сподели тихо: това не е просто за роклята, това е за това какво приемаме за нормално. Друг ветеран мърмореше: ние сме научени да се държим строго, но уважението е това, което ни е държало заедно през всички трудности. Тези мини-портрети придаваха допълнителни измерения към сцената. Лицата на хората бяха пълни с живи истории. Един млад баща, който дойдеше със сина си, сподели, че е загубил майка си рано и за него моментът бе белязан с мисълта, че семейството прави армията човеколика. Друга жена, чието коси бяха побелели от грижи, разказа за синовете си, които са преминали през подобни ритуали, но никога не са видели отстраняване на пагони на публично място заради такъв акт. Всяка история, всяки малък разказ бе част от мозайката, която показваше какво означава да служиш заедно. В един ъгъл, млад войник, който до този момент беше почти невидим, седеше и писаше писмо. Той спомена на близкия си приятел, че е загубил своя баща в служба и че за него такъв акт би пречупил духа на онези, които остават. Този млад войник бе малка, но важна част от историята. Хората, които биха понесли последствията от културата в поделението. Вечерта се приближаваше към края си, когато всичко се уреди за нощта. След формалната част и след като се увериха, че ще се извърши разследване, хората започнаха да се разотиват. Но преди да се отделят, Калоян ходи към майка си. Той не говореше. Той не трябваше да го прави. Очите му казаха всичко. Тя го прегърна. Не демонстративно, а така както прегръдката трябва да бъде. Силна, тиха, възстановителна. В столовата, където войниците ядат и където разговорите често са едновременно практични и необходими, майката и синът седнаха заедно. Това бе неофициално място, далеч от пагони, от микрофони и от публичните емоции. Те поръчаха същата супа, която Калоян помнеше от детството. Проста, с аромат на домат и чесън. Тя хвана лъжицата, погледна го и каза: няма нужда да се караш, ако не си действал. Понякога най-голямата смелост е да не нараняваш с думи и с действия, които не ни правят по-добри. Калоян заплака тихо. Повече от облегчение, отколкото от болка. Този обяд бе малък акт на възстановяване. Други войници гледаха без да натрапват и някои кимнаха. Не от учтивост, а от възприемчивост.
За много от тях това бе урок в реално време. Една жена, облечена като гражданка, можеше да бъде акумулатор на сила, която не се мери по звезди на пагони, а по тежеста на изборите, които прави. В следващите дни новините се разпространиха в частичен кръг. Поделението ще получи нови инструкции, ще бъдат организирани семинари за командни умения. Ще има повишено внимание върху процедурите за комуникация между офицерите и цивилните. За някои хора това звучеше като малък побед, за други като необходима корекция на системата. Важното бе, че институцията показа способност да се адаптира. Стоев беше отведен за разпит. Той беше принуден да се изправи пред факта, че едно действие има последствия не само за другия, но и за самия него. Той не бе унижен по-дълбоко физически. Той бе поставен в позицията на отговорност. За него това беше време да се огледа вътре. Неговата гордост, която го беше карала да върши това, бе засегната от по-големи сили, тези, които разгледаха качествата на един командир. Може би за първи път в живота си той се срещна с въпроса: какво те прави лидер? Междувременно полковник Димитров подготви доклад за висшестоящите инстанции. Той бе прагматичен и честен в своята оценка. Има нужда от промяна в командната култура. Има необходимост да се развиват умения, които позволяват на офицерите да различават кога да налагат ред и кога да проявяват човечност. Тези думи не бяха само бюрократическа литература. Те бяха основа за реални мерки. Адмирал Андреев наложи временни стандартни оперативни процедури и възложи на комисия да прегледа начина на обучение. В следващите седмици поделението започна да се променя. Не с внезапна революция, а с малки устойчиви стъпки. Наказателните мерки срещу Стоев и назначаването на програми за обучения бяха само видимата част. Под повърхността започнаха да се изграждат разговори, в които младите офицери се получаваха от ветерани, в които майки и семейства бяха все по-често включвани в плановете за церемонии, не като декор, а като равноправни участници. Ръководствата разбираха, че уважението трябва да бъде култивирано всеки ден. Калоян продължи да служи и да расте. Той не забрави урока от деня, в който майка му бе опетнена по този начин. Той също научи, че смелостта не винаги е в ръкопашен бой. Понякога тя е в тихото приемане на подкрепата и в способността да се държиш човешки в свят, който понякога изисква суровост. Една година по-късно в поделението имаше нова заповед, която бе написана в духа на онова, което бе казано от Елена на онзи плац. Ясни насоки за поведението на командилите, програми за емоционална интелигентност и механизми за бърза реакция при инциденти. Не всичко беше идеално. Културните промени никога не се случват само с подпис, но имаше напредък. Новите офицери свидетелстваха, че атмосферата бе различна. По-малко страх, повече взаимопомощ. Стоев не се върна в същата позиция. Той получи дисциплинарни санкции, които се превърнаха както в публично предупреждение, така и в частна възможност за отражение. За много от войниците това беше знак, че никой не е над закона, дори онзи, който е вярвал, че нараняването на достоинството е оправдана част от дисциплината. Елена запази ролята си като майка и като лидер. Тя продължи да взима решения, които понякога карат хората да спорят, но винаги ги взимаше с мисъл какво ще се случи с хората под нея. В личния живот тя остана тази, която готвеше супа за сина си, която държеше ръката му в тежки моменти и която умееше да бъде твърда, когато трябваше да се пази достоинството на институцията и на отделния човек едновременно. В един тих миг, седмици след събитието, Калоян седеше до майка си и гледаше към хоризонта отзад плаца. Той усещаше, че е станал свидетел на нещо, което ще говори и ще се учи още дълго. Тя го погледна и каза: „Никога не подценявай силата на това да стоиш до човека, когото обичаш. В армията това може да бъде още по-важно." Той й благодари, не с думи, а с поглед, в който имаше смирение и нова увереност. Поделението, макар и дефинирано от строги правила, започна да уважава човека зад униформата. Младите войници научиха, че истинското лидерство не идва от наказанието, а от способността да вдъхновяваш доверие. Те видяха, че майчината роля не е компромис с дисциплината, а нейна подкрепа. И така, историята, която започна с едно недостойно действие и едно разлято кафе, не завърши на плаца с унижението. Тя се превърна в урок, в административни промени, в разговори в столовата и в нови начини, по които младите офицери бяха обучавани. За Калоян беше урок за това, какво означава да бъдеш син и какво означава да бъдеш войник. За Стоев болезнено признание, че доминирането не е същото като уважението. За Елена потвърждение, че понякога най-голямата сила е способността да се защитава човешкото достоинство, с твърдостта на институция и нежността на майка. Слънцето залезе над плаца и пое със себе си шума от онзи ден. Но остана нещо, което не може да бъде заличено от мрака. Урокът, че един човек, дори когато не бъде признат веднага за това, може да върне баланса между човешкото и формалното. И когато хората говореха за случилото се, за тях то остана като едно просто, силно заглавие. Напомняне и предупреждение едновременно.
Споделете тази история, ако вярвате, че истинското лидерство е уважение. Напишете мнение в коментарите.